Как да впечатлим един стрелец? Привет на всички, които сте днес на моя канал, за да изгледате видеото за слънчевия знак Стрелец и начините, чрез които най-лесно можем да го впечатлим и привлечем вниманието му. Да започваме! Макар и да не можем да поставим под общ знаменател всички представители на конкретен слънчев знак, бихме могли да извлечем някои присъщи за повечето от тях характеристики, на които да се опрем в разсъжденията си. Макар и не повече от 10 на брой, те са достатъчни за един бегъл анализ. Винаги свързвам този знак с неговото вродено любопитство към непознатото, с приключенската му природа и авантюристичния дух. Съответно, със смелостта, която е нужна, за да се пуснеш във води, в които не си плувал досега. Да станеш откривател на нов за себе си свят и да можеш после да заявиш без преструвка, че си превъзмогнал някаква част от себе си, определен страх от нещо си и си се завърнал много по-силен от преди. И да има какво да разказваш после на приятелите и децата си. Да, определено на стрелеца бих дала приза си за приключенец номер 1. Тези хора сякаш не умеят да си живуркат спокойно и са в постоянно издирване на нещо вълнуващо или някакво предизвикателство. И нямат умора, ако ще и на 80 години да станат. Поне стрелците около мен са такива. Изхождайки дори и само от тази малка подробност, става ясно какви качества трябва някой да притежава, за да събуди интереса на човек от този зодиакален знак към себе си. Той трябва да е уникален по някакъв своеобразен начин, да има широки познания в много области от живота, да умее да увлича с думи, с излъчване или с действия, да не се бои да експериментира и да може да се преобразява. В противен случай на стрелеца бързичко ще му доскочее, рутината ще го потисне и вятърът ще го понесе в друга, по-интригуваща посока. Той е с огнен темперамент, на всичкото отгоре и подвижен, което го ръчка непрестанно да опитва нещо различно, да се запалва бързо и лесно, да търси нови и вълнуващи хоризонти и да гасне не по-малко скорострелно, ако започне да му доскучава. Бъдете със стегнат багаж винаги, тъй като движенията и пътешествията стимулират и действат благотворно върху стрелеца. Той ще оцени високо вашата готовност да поемете с него по широките друмища. Видите ли го унил? Предложете му да се разходи навън някъде. Колкото по-далеч, толкова по-добре. Прямотата и откровеността са други важни за ценностната система на стрелеца качества. Цени ги в себе си, цени ги и в околните. По-добре е да прехапите езика и да премълчите нещо свързано с него, отколкото да го излъжете безцеремонно. И е важно да се научите да не му се обиждате, когато ви изплясква някоя своя истина в очите. Той не го прави, за да ви нарани или обиди, а защото иска да бъде честен с вас и да ви помогне по този начин. Свикнал е хората да реагират остро или защитно в подобни случаи, така че вие определено ще натрупате повече точки пред него, ако преглътнете егото си и му покажете, че цените мнението му. Пък после никой не ви спира да правите онова, което смятате за правилно. Знаете, че астролозите наричаме стрелеца философа на зодиака, понеже неговият управител Юпитер управлява астрологичния дом, отговорен за философията ни за живота, за далечните страни, за висшето образование и религиозните ни предпочитания. Харесва ли ви или не, този знак трудно може да избяга от вродената си предразположеност, да разсъждава, да търси логиката, да прави връзки, да разнищва и да оглежда от всички страни дадено събитие, хора или предмети. Ако някой или нещо го е заинтригувало, може да прекара дни в събирането и обработването на информация за него.
после да го обсъждаш часове. Прави го, за да открие истината, причините за случващото се и да даде своята справедлива оценка. Ще му привлечете вниманието, ако поне отчасти постъпвате като него и ако не се притеснявате да влизате в дебати. Умението ви да убеждавате чрез солидни факти и доказателства ще го накара да ви погледне с възхита, дори и да е заел коренно противоположна позиция по някакъв въпрос. Юпитер обича достойните и силни хора. Децата му, стрелците, също. Запомнете това. Уважавайте стрелеца и никога не го лъжете. От мен един прекрасен и слънчев ден с уникално приказно настроение.